приятел, ще помогнеш с количката. Естествено. Внимавай много. Внимавай. Сега ще обясня за памперсите. Има кремчета, с които трябва да го мажеш. И спи по график. Много внимавай с графика. Тук няма да мога да се справя както спи по график. Много е важно да го спазваш режима. И храненията е много важно да ги спазваш, защото после е неспокоен, не спи хубаво през нощта. Вечер се ослушвай. Защо да завия тази количка? Вечер се ослушвай за него, защото може да е малко по-неспокойно. Ново място е все пак. Много ми е притеснено да го оставя малкия на някой, който той изобщо не познава. Но няма кого друг да го държите в момента, няма кого да го оставя. Ела, дишичко, маличко. Това е синът Дани. Не го гледай така странно. Хвани го хубаво, главичката му дръж. Строго. Така главичката му придържай. Дани! Къде си ти, Дани? Сега, памперсите е много важно да му ги сменяш редовно, защото иначе дупенцето му се пресича. Хубаво е да седиш. Това са много водичка. Стабилизатори, кремове. Какво става, бе, хора? Как ще се оправим? Аз въобще си нямам идея. Пропускам нещо. Сигурно съм, че пропускам нещо. Още ли? Не мисля, че това е всичко. Тя маничък. Как яде? Как яде, Дани? Правиш му млякото и му го даваш. Сутрин спи 2 часа, след обед спи също по около 4 часа и се храни на 3 часа. Аз трябва да тръгвам. Ще се видим след 3 дни. Моля те, обаждай ми се, ако нещо има, ако нещо трябва. Без съмнение малкият е много сладък. Съгласих се да го гледам за 3 дни, защото ако наистина се окаже моя дете. Боже! Няма го, Митко, и всичко е мазало, бе, човек. Как точно сами трябва това момче? Къде да го търся това вече? Софи! Каква крещение, бе, чувам те. Човече, не мога да се оправя с нищо, бе. Не мога да намеря тази тъпа разчотка, бе. За всичко трябва да му се обажда на митака, момиче. За какво ме викаш мен, аз защото да знам мини къде. волата, разбираш ли ме? Просто вече не знам, не издържам, човек, кам ти. Не знам къде да търся. Окей, незаменими хора, нямаше да намери някакъв човек. Той с интернета какво стана, да го намери? Мали, то ли, само ми се... Повече пари ми дай, така, не мога да работя с такива хора, човек, видиш, не мога да става. Така е, за съжаление, такива са хората, не им се работи. Митко беше перфектен човек. Добре, там нещо, бява нещо познали. Познайте какво имаме вкъщи? Нов попълнение. Родила е por favor, сигурно. Не е родила por favor, но е бебе. На Дани бебе при това. Как така на Дани бебе? Е така. Къща на плитите на... То се объркал нещо. Не бе, дойде някаква жена, каза Дани тук ли е? Да, ето, Дани едно бебе и се тръгна. То се Добре, тази кола сега какво е правим? Не знам какво правим, поне как сме се занял с коли отвънка, бе, човече. Не мога да смогна да намеря нищо в тези машини. Какво става сега? Та трещотка... Трещотка ли ти трябва? Дай ще я намерим, ай ще изчиста тук, ще оправя, ще подреда. Ми давай, какво ще е? Айде, давай, почи тогава. Ако ще помагаш, помагай. Колко пари? Не си ме чакал, никой може без пари, човече, че така. Изумяваш по някакъв. Ти от всичко изкарваш пари. Ма, Бобка, в 21 век сме, какво искаш ти? Човек, забавиш ми работата, поискам аз. Ма давай, аз е тук за... Боже, ама това колко е? Това елементарна работа тук за 15-20 минути. Ето ти е трещотката, между другото. Да, Не, човече, какво работа? Щом знае какво е трещотка, защо не го вземе, бе? Какво? Поне За половин час съм уметал всичко. Каквото и да е, се е някакво по-ношение. Няма да ме викаш постоянно Софи. Ето, количките му отмучават ли? Айде, почваме. Айде, почваме. Видя ли? Пак как ти те уреди? Айде, аз мене сега. Айде, ще видим. Айде. Къде? Еми ще ти дам гъщеризон, така ли ще работиш? Да, бе, ама аз мога и така. Ама давай, айде ще вземем един. Айде. Песен. Игрива някак. Добре, защо в последния момент винаги ми казваш тия неща? Композитор да намеря
Писец. Да. И за кога? Само седмица е много малко. Добре. Добре, ще се оправя с това. Добре, хубаво. Айде. Да. До утре. Айде. Чао. Здрасти, Поли. Здравей, Карина. Какво става с на теб? морето? Много добре. Почивка, релакс. Супер. Като на море. Лечи си, че си ходил, хванал си тен. Като за мене, чакай много. Така, извикала съм те днеска, защото моя стар клиент, който има колбасарския цех, в момента пускат нова марка, нова линия, салами, кренвирши и такива неща. И му трябват ми красиви момичета. Искам да рекламираш, искам да ходите с подносите, да карате хората да пробват, да ги омайваш, да обясняваш. Ти си знаеш, няма да влизам в подробности. Искам да знам от кога можеш да започнеш. На мен ми трябват хора още от утре след обяд, към 2:30. В един първия магазинач, който е в първия супер, от 2:30 трябва да започнем. После срядата на 22, 28 и първи, после и трети. Да. Извинявам се, че дочух разговора ти, понеже като говориш по телефон спомена за някаква песен. Да, за друг клиент. Знам, че е много невъзпитано, нали, да се слушат чужди разговори, обаче вече бях влезнала в офиса. И за песента ме интересува, понеже ти спомена някакъв клиент, нещо, доколкото чух. Да, имам поръчка за продукт, който той в момента всичко е готово, напечатано, той ми излиза с номера, че иска рекламна песничка. Ама какво те интересува? Аз знам, че ти си участвала в X Factor, може да пееш. Да, точно. Да те ангажирам за певица или какво? Не, ми бих била полезна. В смисъл... С какво? Мога да композирам песен, не само че пея, мога и да композирам, така Ти? че... Да, аз. Да композираш? Да. Да пишеш текстове? Да. Но това е сериозна работа, бе, Поли. Аз съм сериозна. Ама... Ако мога с нещо да бъда полезна и да... Това е много сериозен, много крупен клиент. Аз не мога сега на теб да поверя тази задача. Става въпрос за утвърдени композитори и текстописци, които се бутат, защото парите са много добри. Карина, аз съм сигурна в себе си, ще се справя. Просто ми дай възможността. Нали, ако е удобно и ако може. Смятам, че аз съм подходящ човек. Аз не знам, вижте, аз така на моя глава такова решение не мога да взема, защото пак казвам, това са сериозни неща, става въпрос за много пари и аз не мога сега на Поли, раздавачката на флаери, да й дам да прави това парче, нали се сещаш? Аз не говоря за пари, просто искам да правя нещо, което наистина обичам и харесвам. Не става въпрос за парите, ако не се справя, въобще не искам никакви пари. Имаш си, вярваш ли си, че Да, вярвам си и знам, че мога да успея, точно за това ти го предлагам. Сигурна съм, че мога да се справя. Добре. Просто ми гласувай доверие. Аз трябва да говоря с него задължително, за да видим дали той изобщо ще се навие на този експеримент. Добре, ако се навие, наистина, моля те, разчитам на теб наистина да ми кажеш. Смятам, че ще се справя. Сигурна съм до една седмица, че мога да го направя. Ами добре, аз наистина трябва да сондирам първо, защото така на своя глава не мога да поема такъв риск, знаеш. Добре, ама ще го питаш, нали така? Ще опитам, добре. Добре. Да, добър ден. Готова ли е вече? Ами, не. Още не е готова, защото просто проблема се оказа малко по-сериозен. И сега сме поръчали от производителя директно една оригинална част, която ще сложиме може би утре сутринта. В смисъл не може би, ами със сигурност утре сутринта ще сложиме и вече след обяд ще дойдете, ще си я вземете. Което е по-добре, защото иначе може да ви сложим една китайска част, ще ви издържи 2-3 месеца и вече... Днеска ще да е готова. Да, днеска, но днеска може да ви сложим една китайска част, която ще ви издържи 2-3 месеца и след 2-3 месеца пак трябва да дойдете при нас. Разбирате ли? Затова решихме, че е най-добре да го направим с оригиналните части, да стане добре. Можеш поне да ми се обадите, да не ме разкарвате, но хубаво. Добре, утре надявам се, със сигурност вече... Разбира се, утре ще е готова, ние сме я поръчали частта, ще дойде утре и няма проблем. За утре ще е готова, да. Добре, тогава утре ще се видим. Да. Чао. Лек ден. И на вас. Какво става, брате? Кой беше това? Кой беше това? Собственика тук на колата. Защо не взема колата? Нали каза, че днеска си затрупан. Чакай малко, това, че съм ти казал, бе, колата е готова, момче. Що говориш, правиш просто ти в момента не мога да разбера, човек.
Ти ли решаваш кое е готово или не? Абе, човека му казах утре, ще дойде, ще я вземе, какъв е проблема сега? Ама няма какъв е проблем на човек, така ще изгори с клиентите, момче. Толкова те мързи 10 метра, къде съм оттатък, какво ще се случи? Спокойно, аз съм му казал, че ремонтът е по-сложен, повече пари ще плати човека, няма страшно, спокойно. Не е колко да чисти да подрежда, а не да си води солак на обед с моите клиенти. За 2 секунди не мога да го оставя сам. Сам изгонил клиента, утре ще изгони друг. Вече почвам да се чуда дали беше правилно да го вземам на работа и че послушах София. Не знам, съжалявам вече. Често казвам, съжалявам. Току-що си заработи първата глава. Да знаеш. Чакай малко, каква глава сега? Половината надница ти няма не. Ама Митака така ли го обяснявай за Митака, ясно и ти влиза в работата. При вторите така излега, ако направиш, довиждане, да знаеш. Какво само мрънка, Боби? Нали цял ден имаше работа и е затрупан. И аз просто го покрих. А пък чакай ще ме глобява. Оле, бебето ли е тука? Тихо, че заспа тук ще. Ей! Оле, по-маничко. Какво става, бе? Как си? Къде си? Защо не си на работа? Бях... Оле, бейби фон. Бях на няколко часа да сме на една колежка и сега се прибрах. Ти, как се чувстваш? Гледам, че малко си като изпаднал от небето. Как се чувствам според тебе? Изнъж ми се трапоса това нещо и... Не знам наистина какво се случва в момента. Не знам. Виж какво Аз погледна неща, не знам какво да правя с тия неща. Нищо, аз ще прочита в интернет, ще ти помогна, каквото трябва. Не знам. До вчера си живееш един живот и изнъж... И ставаш баща. Трябва да поемеш отговорност. Аз ще поема отговорност. Аз направих ДНК тест. Направил ли си? Да, ще го занеса до вечер. Това по-късно резултатите и ще видя какво. Да. Абе, да знаеш, че с каквото мога ще ти помогна, чули. Мерси. Памперси, ако трябва, ще се науча да сменям. Не съм сменяла. Мерси. Да знаеш. Мерси. О, ще го отгледаме, бе. Спокойно. Едно бебе, колко му е? Ако се окаже, че аз съм бащата, ще го гледам, разбира се. Не съм човек, който да бяга от отговорност. Какво правиш, бе? Какво става, бе? Къде ходиш ти, бе, Зарко? Ето тук обикалям, как си? Какво става, бата? Нищо. Тая кола твоя ли е, бе? Откъде имаш пари, бе? То сервис на кой мисля? Да не е твой, бе. Да, бе, тук с едни приятелчи ще го направихме. Пари, бол, колко искаш, аз вече се чува къде да ги изхарча. Вземах го това ама... Не знам. Добре, става, ама можеш и по-хубаво да си намеря. Ще видя, ще го караме една година най-ново. Дай го разгледам. Ево, бе, седи, гледай. Гледай колко искаш. Това е такова... Кожено салонче. Абе, то от обикновените, бе. Това е по-обикновено, като за начало да видя как са. Честно казвам, съм много изненадан, че колко има такива пари. Значи той винаги е бил заплес и не знам. Вярно, от него всичко може да се очаква, но наистина съм учуден. Абе, можеш ли да метнеш до университет, че закъснявам малко? Много ясно, бе. Айде, метнем те веднага, нямаш никакви проблеми. Значи нормално е след смяна на ремъци и на накладки, технически да пробваме колата, не се представя къде всеки месец трябва да дойде. Ма какво е това нещо, бе? Къде го има това нещо да ми изкарвате колата, да пробвате да разкарвате по улиците? Някой обадил ли ми се? Питал ли ме? Добре, седнете се малко смисъл с такъв. Какво кафе да изпиете? Всеки момент, защото колегата нормално. Всеки момент ще да обадете му се, какво става? Къде са ви тия служителите? Момент, Какво се случва? Все си знаех, че колко е безотговорно, обаче вече това е капак. Не ми се мисли, като докара колата, какво ще се случи. Това никъде го няма това нещо.
6 пъти да ме разкарвате за едно и Който също нещо. ще ви компенсира по някакъв начин. Ако трябва, Не просто става не искам въпрос да за се компенсация. изнервите излишно, разбирате ли? Това Ще е... ви компенсира по някакъв начин, искам да се успокоите. Просто не мога да го проумея. Ето го, момчето, идва спокойно. Това ще го убия. Просто ми идва да го убия. Да ме кара той да се обяснява аз като някой ученичка пред човека. С целия си, не знам, значи това е малумно същество. Да вземе колата за толкова много пари. Не знам просто. Виж колата на какво прилича, момче. Какво е това нещо? Гледай! Тая кола така ли дойде в сервис? Какво правите вие в този сервис тук? Возите си газовете по града ли? Добре, успокойте се Какво е това малко, нещо? помолих ви. Ще компенсираме с каквото трябва, просто успокойте. Какво значи компенсиране? Какво значи компенсиране? Какво е това тук, бе, момче? Какво е това, бе? Това е тия закосвания тук на тебе. Не забравя да го си. Какво си забравя, бе? Къде ходят тия вашите служители, господине? Ей, този сервис, това беше последната кола, която прави. От тук нататък един клиент няма да видите вие. Един клиент, на всеки един ще се обада. На всеки един няма какво да се обаждате. Една стотинка няма да ви дам. Ще ме компенсира от той. Кое ще компенсираш, бе? Това ли ще компенсираш? И сега какво? Заложих си задника за тебе и сега какво? Моля ли се? Какви сте Какво е неща, това? бе? Така ли се прави, бе? Какви сте неща, бе? Ходих да обядвам просто, какво? А ходи да обядваш. Какво си ходи да обядаш, бе, човече, бе? Ти малумен ли си? Чужда кола. Кой ти каза да взимаш колата въобще, бе? Гледайте на какво си направи колата, бе, момче. Ти знаеш ли, защото че трябваше да дойде да го вземе това? Кой те бие през ръцете, ти се качваш в Дай го това, като ме дразниш колите? мене. Кажи ми, кой те бие през ръцете? Като знаеш, че клиентите всеки мъж, той си вземе колата, бе, момче. Знаеш какво? Няма какво се разправя повече с теб. Това е. Просто до тука. Пак се е заработен танец, махай ми се от главата на очите, не искам те виждам, разбираш. Ама Боби... Ами ще се бе, виждам, разбираш ли, момче? Махай се тука, бе. Колко направо щупи рекорда. Това от назначението до уволнението даже един ден няма.